какво става, хора? Аз съм Killer Mode и добре дошли на поредния епизод на играта Clash Royale. Днеска ще отворим Crown Chest и Legendary Chest. И ще направим дек с легендарната, която ни се падна от Legendary Chest. Първо Crown Chest. 470 голд. 3 джема. 2 фурни. 23 найта. Използвам ги. 4 батъл рама. Yes! И 35 мортър. И сега. 3, 2, 1. Коя ли ще бъде? Yes! Електро Уизард! Нямах Електро Уизард, вече имам Електро Уизард! Най-сетне! Някоя хубава легендарна! Сега. What? Електро Уизард! What? Лошки. Значи сега, тук на този дек ще направим дек с Електро Уизард. Първо електрото. Ще сложим Найт. Балона ще го оставим. Скелето на арми ще сложим. Бейби Драгона остава. И Фарбола ще остане, или Рокет. Фарбола ще остане. Рокета ще го заместим с едната мускетарка. Чакайте. И извинете, ако се чуват някакви шумове, но тук прозорецът е отворен и се чува от пътя шумове. Значи, сега. И ще сложим и стрелите, мисля, и ги оставя. Не, ще сложим Инферно Тауър. Добре, хора. Ще направим една батълка. Quick match. Добре. И ако знаете защо, когато снимам клип, малко така почва да ми забива, ако знаете, с радост искам да чуя вашето мнение в коментарите. Ще го изслушам. Чакай. Стой, бе. Мале хора, Електро Уизард, ма съм хайпнат. Айде, Бейби Драгън. Дей, не можа да го спася. What? След малко ще пуснем Електро Уизард. Направо сега. Не. Тук пускаме балонче. Сега ще изчакаме за Електро Уизард. What the fuck? Електро Уизард. Електрото. Значи, сега пускам електрото, не ми пука. Пускай, бе! Така, пускам електрото. What? Електро Уизард. Много съм хайпнат. Извинете, ако ми звъни. Един приятел ми звъни. What the fuck? Електро Уизард. Мечтата ми се сбъдна. Електро Уизард, what? Как можеше? Какъв е този мой късмет, бе? Какъв е този мой късмет? Не знам, падам, бия, не ми пука. Ой.
електрото ще умре. Дей! Ай, стига де! Ну добре хора, сега ще пишем на някой, ако иска да играе с мен в клана. Чакайте да се пофалим сега. Електро от Legendary Chest. От Legendary Chest. О, маги. Не, то никой няма в клана. Така че... What the fuck, Electro Wizard. Electro Wizard. Добре, още един quick матч ще направим. И не знам, но това ще бъде последния, защото не искам клипа да стане много дълъг. Хайде да. Пускай! А ти са за ти! Мерси! Мерси, че си толкова достлив. Правото. Поздравявам те. Тя ги роди. Добре, пускай. За кости тия три скелетчета. Като за нещо не стават. Сега гледайте как съм ги... Гледайте как го прецаках. Ху-ху. Ма тия ни взеха тауъра, това е лошо. Това никак не е добре. Не е добре, не е добре. What? Да. Хора, пускам така найта. Тук Бейби Драгъна в ъгълчето, защото той е бърз. Бейби Драгъна. Драген. Бейби Драген. Както викат англичани. Вече им разбирам много, де. Пуп! Те, ударих. 20. No. Yes. Хайде. Човек ще трябва да ги задържим. Поне една краунче да ни вземат. What the fuck? Електро, what the hell? Айде де, поне да не сме капо. Yes. Но извинете, че нямаше чест опенинг, но... Хора, без да искам отворих Giant и Magical Chest, но не съм снимал, защото не ми се беше паднала друга легендарна.
освен Електро Wizard, и днес реших да снимам само с Crown Chest, Legendary Chest и да пробваме две батълки с новата легендарна и с нов дек. Добре, хора. Чао, чао. И ако ви е харесал клипа, не забравяйте да го лайкнете и да се абонирате за мен. Чао, чао.